Това е моята топ класация, топ 10 странни открития и странни случки. Номер 10 странни черепи на хора в Антарктида. Тези черепи са много странни човешки черепи, намерени на плато в Антарктида. Много странни са, издути са малко като на извънземни или на череп от Индиана Джонс, изтъкления череп. Но обаче учените са озадачени как може да има черепи на Антарктида. Предполагат се, че тези хора са живели на Антарктида преди хиляди години. Но приличат малко на африканското племе от Африка, което има така, което има такъв вид на черепа. Но обаче е намерен на Антарктида. И напишете дали вярвате, че има такива черепи. Номер 9 – Слендърмен. Хора, както виждате, там е Слендърмен. И това нещо се снето в Америка по време на зима. И сиди там. Его. Тук Слендърмен. Наистина хората викат, че Слендърмен не е измислица, че не съществува. Но напишете долу в коментарите дали този видеоклип е истина. Напишете долу в коментарите дали Слендърмен е фалшив или е реалност. Номер 8. Странно същество заснето по време на интервю. Хора, както виждате, в това интервю интервюира тази жена и това е извънземно. Има дълги ръце, колкото краката. И хора, напишете долу в коментарите дали това е или пък е лъжа, или пък е истина. Номер 7. Странно същество намерено в леда. Това същество е намерено в леда в Антарктида. На 700 метра в леда и учените не могат да открият какъв е вида на това същество. Съществото е с размер 20 см и е много странно, и има мускулеста глава с мускулеста челюст, и това същество не могат да определят учените. И е много странно и не го знам какво. Напишете долу в коментарите дали знаете какво е това същество. Чудно в Антарктида да намеря такова същество на 700 метра. Номер 6 – човека богомолка. Значи човек е заснил в Северна Америка едно същество с домашна камера. Дали човека го е измислил това, дали е човек или извънземно, не го знам. Прилича много на богомолка. И хора, напишете долу в коментар дали това е фейк или е реалност. Но това нещо прилича много на извънземно. Да, помислете дали е истина. И напишете долу в коментари. Пирамиди в Антарктида. Легендата, че има пирамиди в Антарктида, е вярна. Предполагат учените, че има пирамиди на Антарктида от някаква друга цивилизация, която ги е построила човешка или извънземна. Вие може да ги намерите в Google Play, но обаче напишете долу в коментарите дали тези пирамиди са истина, но обаче е малко странно на света Антарктида да има пирамиди. И може да мерите в Google Play. Google Maps. Номер 4. Жена обладана от демони. Двама приятели в метрото, ютубери, намират някаква жена, която крещи и вика, и намирали чупени стъкла и вино по земята. И тази жена се гърчела, крещяла и викала. И хората искали да й поможат. Мисля, че се е надрусала, но обаче тя крещи, стенание има. Но обаче след това тя почва да плюи, да кашля, да крещи, да вика. И аз мисля, че е обладана от демони. От много демони. Вика, крещи, стенание на земята. Много страшна гледка в метрото. Хора, и ги подгонва. Хора, напишете долу в коментарите дали това е фейк или е реалност. Това е странно събитие, което се случи в метрото в Америка. Номер 3 – Метузела. Хора, Метузела е на 5000 светлинни години от Земята. Метузела е най-старата планета и е кръстена на библейски герой Метузела, който е живял 500 години. 700 години е живял. Метузела е доста голяма и Метузела че Вселената 13,7 милиарда години, а Земята 4,5 милиарда години. Обаче Метузела е на 13 милиарда години. Тя е създадена в самото начало на Вселената. Създава тази планета. Тя е толкова стара, че може даже да има
Петуци е толкова стара, че може даже да има и цивилизация и може да поддържа живот. Тя прилича като Земята от хилядите планети, които приличат на нея. Хора, напишете долу в коментар дали ви е интересно това. Може даже да има и цивилизация. Номер 2 – Йети. Това Йети е заснето в Америка. В Русия всъщност, ето как. Ето как се разхожда това Йети. Йети просто е много странно. Нещо, някакъв древен хуманоид от 2000 години. Хората викат, че го им, са го видели. И така иначе. Много е странно. Хора, както виждате, това Йети, просто ви на камерата. Значи това Йети е много странно. Хора, напишете долу в коментар дали Йети е истина или реалност. Хората викат, че е облечен в костюм човек, но не е вярно. Аз мисля, че е Йети. Номер 1 – акула гоблин. Номер 1 – акула гоблин. Акулата гоблин е древна акула от динозавърския период. Както виждате, има остър нос и много дълги зъби. Както виждате, хора, е страшна и страховита. Затова се казва акула гоблин. И живее също на дълбините. Живее всъщност в дълбините. Много надълбоко. В океаните. Дълбоко в океаните.